езерото в Блед. Едни малки патета с майка си се мъчат тук да излезат. Его още едно се доближава към отбора. И всичко това на фона на много красиви хотели. Езерото Блед. А там има една ски писта. А оттам има островче. Предполагам, че е с църква. Да не ви казвам, че и тука его къде е на Баира има един страхотен замък на Завери. Сега ще идем да го видим по-подробно. Тук също има нещо, а тук има един жив гъсък. Ето, мърда. Чудесна флора.